Аз не мисля. Колект не значиш ли мисията да е? Да, мисията трябва да е изпълнена, за да успея да си хвана това според мен. Така че ще съберем нещата и ще минем мисията. Не в този епизод, но в някой следващи. Що? Това? За тези, които са толкова любопитни, братовчет ми се казва Антонио. Но мисля, че няма да ви казвам. Сега е време да напомня ако се абонирате за мен, да лайквате клиповете ми, да пишете коментари. Човек вече, хора вече ми е грозно да го повтарям всеки клип, казвам, но както и да е, да не забравите. Скоро мога да почна Майнкрафт, аз почна Майнкрафт на Counter, на CS. Сериозно, хора вече напишете на какви клипове, какви игри искате да снимам клипове, защото не знам какво да снимам. Аз сега се Subway Surfers на Minecraft снимам. Не другим съм снимам. Но Girls Robots има възможност да снимам. Ако искате, естествено. Но утре ще правя клипове. Мисля да правя утре клипове на Girls Robots. Но може да играя други игри. Yu-Gi-Oh! Сигурно трябва да играя. Да ми напишете някой да напише Yu-Gi-Oh! Покемон някой, ако иска да играе някакви игри на Покемон, да ми прати линк за изтегляне и аз ще изтегля играта и ще я снимам. Стига да разбера. Да пратите линк за играта. Аз просто някой, когато я схвана много добре, ще я правя клипове. В начало ще я мина няколко пъти и ще почна нова игра. Ако просто продайте линк, някой повече Покемон игри ги имам и други игра. Например, Покемон Омега, Покемон Fire Red Омега много искам да играя. Някой ако може да направи клип, както се изтегля. И много моля да ми отпрати линка, дали клипа. Защото много се опитвам да се изтегля, пък се не става. И след една минутка до края на клипа, значи сега ще се блъсна нарочно. За да може... Защо не се блъснах да гледате колко съм? Сега ще купим... Нали знаете винаги какво правим на края на епизода? Купуваме си от това и правим игра. И винаги се блъскаме накрая. Добре, имаме още да снимам. Аз чак ще прасна главата, да. Добре, добре, и това беше всичко от мен. Довиждане, лайквайте клиповете ми, харесвайте и да не забравяйте за Покемон какво казах. Довиждане!